Добро утро на всички! Честит 8 март на всички дами, които са избрали да дойдат днес по работа. Радваме се, че сте с нас. Ще започна с кратко представяне, за да знаете за какво ще говорим и към кого ще можете да отправяте въпросите. За всички, които не ме познават, казвам се Мариана Янева и представям Българската ветроенергийна асоциация. Както сте разбрали от поканата ни днес, ще си говорим за това какво се случва с ВЕИ сектора от май месец 2011, когато беше прият новия закон, до сега какво развитие е претърпял този сектор. До мен е изпълнителният директор на асоциацията Себастиан Ньотликс, от когото ще научите малко повече за това какви са разпоредбите на закона и какво трябваше да се случи през изминалата година. До него виждате председателя на надзорния съвет на Българската ветроенергийна асоциация Николай Николов. До него е нашия юридически съветник днес Мария Дренска, която представя адвокатско дружество Павлов и партньори CMS Рай Хорвик Хайнц. Благодаря ви, че сте тук и нека да започнем нашата пресконференция. Сега давам думата на нашия изпълнителен директор Себастиан Ньотликс, който ще ви представи закона и какво трябваше да се случи до този момент. Good morning and честит 8 март от мен. Добро утро и честит 8 март. We called this press conference because we want to draw attention to a big problem and some very serious irregularities that we have discovered in the renewable energy sector. Свикахме тази пресконференция днес, защото искаме да ви разкажем за някои доста сериозни нередности, които открихме и които се случват с ВЕИ сектора в момента. These are problems that we believe undermine the entire sector and we'll explain in some detail now what this is about. Това са проблеми, които ние смятаме, че подкопават доверието в целия сектор и сега ще обясним в подробности за какво става въпрос. Okay, so last year on the 3rd of May the new renewable energy law was passed. Миналата година на 3 май беше приет новия закон за енергия от възобновяеми източници. After this, in June, the KEVA announced new tariffs for renewable energy. След това през юни месец ДКЕВР обяви новите преференциални цени за енергия от възобновяеми източници. And then after this, everyone who had a renewable energy project who wanted to stay in the game had 1 month's time to fulfill a set of conditions if they wanted to stay in the game. И след това всеки, който развива проект за възобновяема енергия, имаше 1 месец, за да подаде документи, за да остане в играта, образно казано, и да развие своите проекти. If you had a wind or a solar project with a preliminary contract, these are the 3 conditions you had to fulfill to keep that contract. Ако по това време сте имали соларен или вятърен проект, това са 3 условия, които е трябвало да бъдат изпълнени към 21 юли, за да продължите развитието по този проект. Okay. Condition 1, everyone knows about this. You had to post a guarantee of 50,000 level for every megawatt of your project. За първото условие, повечето от вас знаят, трябваше да бъде внесена гаранция или депозит в размер на 50 000 лева на мегаватт. Но има и още 2 условия, които са много важни и които изглежда са малко позабравени от някои хора. Трябваше да докажете, че имате достатъчни вещни права за проекта. Николай ще обясни по-късно какво това означава и кое от това не би трябвало да бъде прието. И най-сложното условие беше третото. Тук вие или трябваше да покажете влязъл в сила подробен устройствен план за проекта, или трябваше да имате виза за проектиране.
Важното, което трябва да се запомни тук, че тази виза за проектиране се основава на влезлия в сила подробен устройствен план. And then also very important, if you have a PUP, that PUP needs to have an OVOS or ecological assessment. И още нещо, което е важно, за да имате ПУП, трябва да имате екологична оценка или оценка за въздействие върху околната среда. And we have a colleague from the Society for Protection of Birds here who can tell you a few words about that. На пресконференцията присъства и представител на Българското дружество за защита на птиците, който може да ви даде повече детайли по този компонент. So only if you manage to submit all three of these on time was your project okay to continue. Така че само ако и трите условия са били изпълнени до крайния срок, тогава вашия проект би трябвало да продължи своето развитие. Now the thing is, we believe the ministry as well last year expected that a few hundred megawatt of projects will be able to meet all three of these conditions. Българската ветроенергийна асоциация, както и ние вярваме Министерството на икономиката и енергетиката, очакваше, че около миналата година очакваше, че много малко проекти ще бъдат готови да изпълнят и трите условия до крайния срок. But instead of that, we have now heard that it's thousands of megawatts. Вместо това, което ние чуваме, е, че има хиляди мегавати проекти, които са заплатили гаранциите. And so we started to investigate, and here are some cases that we found that happened that shouldn't have happened. Ние започнахме наше собствено проучване, за да видим какво се е случило, и сега Николай ще ви разкаже за това. Себастиан ще разкаже малко повече за това какво се е случило и какво не би трябвало да се е случило. Because, for example, if you failed to submit this one here, land rights. Например, ако не сте подали доказателства за вещни права върху земята, your project is missing one of the conditions and it's nevalid. Това означава, че вашият проект не е изпълнил едно от трите условия и той е невалиден. Не би трябвало да продължи. Same thing, if you're missing this here, also not valid. Същото нещо се случва, ако не е изпълнено третото условие. But in this area it gets more complicated. If you don't have the PUP, но в това поле става малко по-сложно. Ако нямате подробен устройствен план, дори да имате виза за проектиране, ви липсва основата, на която тя е изготвена. Така че от юридическа гледна точка, без подробен устройствен план, не може да имате виза за проектиране. Което на практика означава, че нямате основата, на която трябва проектът да е валиден. Може да стане и по-сложно. Например, ако ви липсва екологична оценка или оценка за въздействие върху околната среда. Тогава отново ви липсва една от основите за подробен устройствен план. Съответно липсва основата за виза за проектиране. И отново проектът става невалиден. Some of this documentation or the land rights, for example, were only obtained after the deadline. Има и в някои случаи, които сме видели, че са представени са доказателства едва след крайния срок за това, например за вещни права. So again, that doesn't count. Така че отново представено след крайния срок не би трябвало да се брои. Same if this year only came after the deadline. Същото е, ако е от третото условие изпълнено след крайния срок, също не би трябвало да бъде прието. Има и странни случаи, при които оценката за въздействие на околната среда идва след крайния срок, докато предишните две условия са изпълнени, което не би трябвало да е така. Summary, this is complicated, which is why we thought only very few projects can meet all conditions. В обобщение, цялата тази материя е доста сложна, затова нашето мнение беше, че много малко проекти биха могли да се изпълнили и трите условия.
Everything had to be met by the 21st of July of last year. Първо важно е да се отбележи, че всички условия трябвало да бъдат спазени преди 21 юли 2011 година. Without this, contracts should not have been accepted, projects should not have continued. Без да са изпълнени тези условия, проектите не е трябвало да бъдат приемани и не би трябвало да продължат своето развитие. And from what we can see, we expect that about half of all the projects didn't fulfill these criteria or didn't fulfill them on time. От това, което сме разгледали, ние смятаме, че поне 50% от проектите, които сега се броят като платили гаранциите, не са успели, не може да се успели да изпълнят условията на преди крайния срок. Nikolai will explain what we think needs to be done to address this problem. Николай ще обясни сега какви са нашите предложения, как този проблем би могъл да бъде разрешен. If you want this presentation or any of the documents, any of our research, we have put it up on the web for download here. Презентацията, която току-що ви представихме, както и документи, които сме събрали по случая, може да бъдат свалени свободно от линка, който сега даваме тук. И ще бъдат качени на нашия уебсайт малко по-късно днес. Добър ден и от мен. Малко неприятен повод за нашата среща, който започва, за съжаление, да става практика в последните година и половина. Ще ви дам малко предистория. В началото на септември започнаха да се появяват цифри за това колко договора са потвърдили предварителните си договори. Цитират се цифри от порядъка между 4000 и 4700 мегавата. Имаше много сериозни изявления от страна на управляващата партия, че в момента НЕК не може да посрещне всички заявки, които са потвърдени от гледна точка възможностите на мрежата. По тази причина в началото на годината бяха отново започнати поправки в Закона за ВЕИ. И в момента ние сме преди разглеждането на тези поправки на второ четене в парламента, което е една от причините ние да държим да се започне една проверка за валидността на вече потвърдените предварителни договори. В асоциацията, в която членуват над 50 предимно международни компании, които развиват бизнес във вятърната енергетика в България, започнаха да постъпват ужасно много сигнали, като процеса на постъпване на тези сигнали изключително много се ускори към края на миналата година, което и стимулира асоциацията да започне една собствена проверка. Това, което ще ви покажа, само като обем, една извадка от публични документи, които бяха събрани от членове на асоциацията и изпратени при нас, в които ясно е посочено, че ПУП-ове, влезли в сила за част от проектите, които са и цитирани от НЕК, тъй като за голяма част от проектите публична информация няма. Но тези проекти, за които ние сме получили информация, нямат влязъл в сила подробен устройствен план. Цитирам извадка от доклад по ОВОС, който е с дата от края на миналата година, много след 21 юли 2011 година, който казва така: имотите са собственост на, изреждат се имена на физически лица, за